Здрасти, аз съм ProBG. Така, днес играем Minecraft Pocket Edition. Виждате, че имам вайран броня. Виждате, че още си карам с този Stone меч. Не знам що. Така, сега ще ви обясня откъде е тази вайран броня. Ако си спомняте, ако сте гледали миналия клип, ето там надолу има една пещера, която вчера я разгледахме. Извадихме доста айрон от нея. Някъде 30 и не знам колко айрон извадихме от нея. И направих си тази айрон броня, направих си една запалка, направих си една ножица и не съм си направил айрон. Не съм си направил айрон кирка. Но нищо. И понеже знаете, сега е 2 октомври. Вчера беше 1 октомври, ден на музиката. И малко със закъснение ще искам да направя този поздрав за деня на музиката. Малко със закъснение, малко на патерици, но важен е жеста. Така, установих, че сме на остров, което изобщо не е добре. Ако не сте забелязали, осветих тук малко между тези 4 планини. Имаме вече и легло. Да. Имаме вече и легло. От те овцете, които ги остригах. Имаме храна. Когато видях, че сме на остров, не го приех много добре. Ядосах се. И намерих ето тази дупка, докато обикалях. Тук може да построим нещо. Следващи планове, не знам. И така, искам да започнем, понеже има тук адски много овце. Съм си направил ножица за 1 октомври. Искам да направя един поздрав, за който ще ми трябва много вълна. Да, много вълна ще ми трябва. Затова сега обикалям и къде видя овца я стрижа. Не я убивам, защото след като разбрах, че сме на остров, всяко животно ми е като чедо. Трябва да си го пазя. Освен кравите. И понеже знам, че няма сами безкрайни животните, съм си направила една фермичка тук. Така. Ще легнем да спим. Майка му. Не можем. Ето още една неостригана овца. Така е, при малко беше остригана, обаче тук е хапнала. И понеже още нямам вълна, не мога да ги затворя. По никакъв начин. Обаче, забележете, че ние сме се разположили на един много готин остров. И ето тук по средата има чка. Мисля, къщата ми да бъде тук, в стил рибарска къща. Ето от тук ще прокараме една дупка и къщата ми ще се държи на 4 дървета. Нали? Всъщност тя ще бъде във водата, което аз мисля, че ще изглежда доста интересно. Но това, разбира се, е в бъдещи планове. Така, и понеже не ми е неограничено времето, ще се опитам малко да не правя само това с овцете, а да пробвам и доколко ще ми стигне. Тук имам още вълна. 27 вълна. Сега, какво искам да направя? Много елементарно. Искам да направя нота. Знаете ли какво е нота? Защото аз не знам. Съжалявам, че кашлям. Просто съм леко болен. Би трябвало да се оправя скоро. Едно нещо, което забравихме. Ето си направих безкрайна вода. Трябва ни кофа с вода, за да можем по някакъв начин да слезем. Моля, съм толкова некадърен, бе. Така. Защото няма всеки път да се
някакси да скачам, да се опитвам да се прибия. Така, за момента ще направя само основите. Ето така. Искам да е. Дали ще успя? Не успях. Така, нека да погледнем. Тук има едно купче. Значи, слагаме от тук. Така. Слагаме от тук едно купче. Клякаме, слагаме тук още едно и 1, 2, 3. И отново тук слагаме едно. Тук още едно. И ги съчетаме. Ах! Ето тук. Не, това не знам дали да го чупим. Не, няма да го чупим. Това трябва да е нотата. Може да го направя така. И евентуално ще трябва да я запълним. Да. Опа! Лагна ми. Така. Това ще е нотата. Разбира се, че ще има и ченгелче. Опа. 1, 2, 3, 4. Така. Горе ще има и ченгелче, обаче ще бъде от Cobblestone. За да бъде интересно. Така, дали ще можем да направим това да Epic Jump? Да. Ето от тук ще се издига едно ченгелче нагоре. Затова сега ще си вземем Cobblestone. И този видеоклип няма да бъде много дълъг. Но какво да се прави? Опа. Да не ми даде пак ерор. Ай така. Да имам. Никога не е излишен Cobblestone. Много хора казват, че Cobblestone е буклук, но според мен това не е така, защото може да си правят доста хубави инструменти. Примерно Stone лопатата аз я намирам за много по-добра от Iron лопатата, защото Iron си е съкровище. Пък Stone какво? Намира се навсякъде, като започнеш да копаеш. Можеш да го намериш по всяко време. И затова аз... какво ми става, бе? Вече се прибия, бе. Много интересно защо броните ми не ми се хъбат. Защото все пак в момента играем на алфа версията на 12.1. Може би това е бък от алфа версията. 1, 2, 3, 4. Опа, не бе. Така, 1, 2, 3. Рип. Я да видя. Може и да се получи. Извинете. Нали ви казах, че съм малко болен и... Така е. Гадно е да си болен. Май пак ще кихна. Знаете ли какво мога да направя? За да не се разтича водата на... Така. За да не се разтича водата и тук ще направя един ров. Ето така. Не бе. Взимай си водата. Така. Ще си направя един ров. 2 купчета. Защото нали знаете, че водата се разтича. Примерно, сега ще ви докажа, че се разтича. Момче. Сега ще ви покажа. Защо го правя на 2 купчета. Опа. Ето ще го сваля това. Съжалявам, ако ви тормози това, че игра с Фолв. Съжалявам, наистина. Сега. Да се кача ето тук. И ето тук. Да направя един ров. Ето така и. То всъщност май трябваше така да... Не, всъщност тук е, защото единично блок, че го прави така. Но. Сега. Забележете как се разтича водата на 3 блокчета отстрани. Ето. Спри са. Вода. Не дей.
Не дей. Разбали ми всичко, бе. Рова действа. Това е толкова добра новина. Вижте как се разтича на 3 блокчета, нали, отстрани. И затова мисля да го направя по този начин. Дата ми. Момент, само да видя 14.9. Добре. Понеже имам ограничено време. Много мразя. Като така филвам на джамповете. Точно на джампове. Да, съм минавал толкова много джамп мапове. Точно. И гледай, бе. Я да не държа всъщност кофата с водата тук. Ама Рова ще спре. Така, знаеш ли какво? Аджибато. Това след това ще го махна. Понеже това е рисковано. Така. От тук се изкачваме. Ето, това ми беше идеята. Я да видим. Да, и не се е разтекло на никъде. Но, 2. Така. Сега. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. И 1, 2, 3. Оп. Искам да си взема водата. И готово. Това е най-грозното нещо, което съм виждал. Това не е добре. Може би трябва да е 2, за да изглежда по-добре. Сега ще видим да хапнем една пържола. Скоро ще ни привърши храната, което ще рече, че... Не, няма да бием животни. Не си помислите за такова нещо. Няма да стане. Няма да се случи. Не позволявам. Това е защитена зона. Вау, това е... Не. Да. Това е произкачване. Така се прави. Така прави прото. Така прави прото. Така. Залязва. Треме ми. Така де. Опа. Вода. Ето така. По-добре ли изглежда? Грозно е. Какво трябва да направя още? Тук ми омръзна. Така ще го направя. Кой ще трябва да направя? Ще изглежда по-добре. Не знам дали ви гледате как се изкачвам по вода. Сега трябва да съм така. Да взема вода и да я сложа. Ето така. Ще свалим още едно блокче. Аз всъщност сега, като се замисля, не знам. Опа! Това е лошо. По-добре изглежда. Сега ще спалим и тази рампа тук, която я направихме. Която седи хипергрозното. Какво е това? Да. Това ще го махнем. И... Честит 1 октомври. Това е толкова грозно. Ще го правя. Не се притеснявайте. Така, нека да видим и 13, 14 и 13. Ето сега приключвам клипа. Та глупост да я запълня. Отиваме да спим. И очаквайте следващия клип да сме посъбрали вълна. И евентуално съм си го намислил следващия клип да
започнем с проект с къщата. И аз бях Пробеги. Благодаря за гледането и до скоро.